Здравейте пак! Искам да ви представя Орлин, който ще ни демонстрира един от първите роботи, които са за така наречена хобби употреба в България. Това е Робко 1. Някои от вас може да са го виждали, други не, специално аз само с писанията. До сега на живо не съм виждал такъв, така че смятам, че е интересно на всички. Заповядай! Добре, чакайте, втори добъл. Аз съм Орлин. Няколко думи само за това как ще протекат нещата и после ще кажа и кой съм и за какво съм тук, нали, и така нататък. Така, който е на първата маса, всъщност е най-облагодетелстван, защото пред него има електронни устройства. Обаче, понеже сме на TuxCon, където нещата са open, е важно нещата да се предават назад към залата, като аз знам колко бройки има в началото и колко бройки има в край, знам какво трябва да се върне обратно тук, защото, нали, да приказваш е много хубаво, обаче ако дриш една платка и кажеш, а колко е яко, е доста по-яко. Така, моята презентация съм си я написал на един лист, аз PowerPoint този път няма да използвам, струва ми се странно, така или иначе всички лектори си правят PowerPoint-ите преди лекцията, което е също толкова безмислено, колкото, нали, абе, няма кивка тя. Така, първо съм си написал в списъка едни благодарности към организаторите. Искам да благодаря за това, че сте тук, да благодаря на организаторите, че решиха да ме поканят. Това, което не знаете за тази лекция, че това е третата подобна лекция през живота ми. Изобщо, ever, ever. Първата беше на същата тема и сега всъщност за трети път виждате същата лекция. Като целта на днешната среща е да ви покажа един продукт, който е с отворен код, т.е. отворен хардуер, отворен софтуер, всичко е отворено. Защо? Защото няма смисъл нещата да са затворени, в крайна сметка, като вземем да напускаме този свят, всичко остава тук, освен знанията. Пък като ги предаваш на други хора, те много по-дълго време остават живи, в кавички. Това ми е част от мотивацията. Аз съм Орлин, нали, сега ще кажа кой съм. Аз съм Орлин. Занимавам се почти 10 години с роботика. Не съм много добър програмист, никога не съм бил, обаче железата, кабелите и всичко през което върви ток ми е много-много в кръвта и го разбирам доста по-добре от, например, софтуера. Обаче истината е, че по някой време красивите железа, скоби, роботите, защото ще говорим днес за Робко 01 основно, имат нужда от софтуер. И това е неизменна част от добрия продукт. В началото, една кратка история, нали знаете, че някои хора се раждат с това, че са благословени от съдбата да знаят какво правят. И моя дар от съдбата беше, че искам да занимавам с техника. Обаче, като си дете, много-много не ги разбираш нещата. По-скоро знаеш, че искаш това нещо, но не знаеш защо го чувстваш. То е вътре в тебе, част от тебе, и повечето техничари могат да разкажат подобна история на тази, която в момента върви. Един ден мой приятел Митко каза, ай да ходим да караме колелета и ще ходим на бунището на вторични суровини. Викаме, не ме занимай, там е пълно с микроби, нали? Мама ти е казала, че е лошо, трябва да си миеш ръцете. Ама Митко е казал, Митко ти е приятел и точка по въпроса. Отидохме ни на вторични суровини, бяхме си взели една раница с два сандвича и си делихме половин литър вода, при което седнахме на едната от купчините с разни неща и до нас раздлобени ракети, перални машини, има някакви страшни неща, мале, беше ужас. И ние сидим в една върху един метален контейнер, пълен сини, оранжеви работи. И има едно много хубаво изказване, че ако им дадеш очи, не можеш да ги накараш да виждат. Ние преживяхме същото нещо. Единственото нещо, което тогава видяхме, беше един стъпков мотор. Що? Ами защото преди една седмица бяхме разглобили едно флоп и го бяхме направили на сол и само си спомням, че вътре имаше един кръгъл мотор. Точка по въпроса. 6 жици, това е. Мисъл, enter the story. И ти виждаш едно оранжево нещо с един много добре познат мотор. И си кажеш, тук става нещо. Бе, нещо електромеханично. Абе, поредната играчка. Почваш да го вадиш това нещо, защото то е. Вижте го, нали, то е криво, бе, погледни го. Мога да се закачи сякак, нали, да застане, чудо е. И почваш да го вадиш това нещо от контейнера, нали, първо ние видяхме е това. И си викаш,
о, какво става тук, нали, какви са ти всичките работи? И почваш да виждаш корди, запчати, колела. И почваш да разбираш, че стоиш пред нещо, което въобще нямаш представа какво е, обаче изглежда много яко. И си казваш, о, добре, няма проблем. И почваш да мислиш пъклени планове как да го откраднеш. Ти си седми клас, нали? Нещо трябва да се случи. Значи, каква е тази лятна ваканция, егати? И извадихме ни един робот, дет ни са стори. Ние не знаехме изобщо какво е това. Никаква представа нямахме. Просто знаехме, че искаме да имаме едно такова нещо и трябва да го откраднем. Точка по въпроса. Здравповядайте, добре дошли. И раницата събира... След като изядахме сандвичите и изпихме водата, раницата събираше точно един робот сгънат, такъв в компактен вариант. Тоест в момента си е в нулевото положение, но компактен. Скрихме го в раницата и крадеца вика, дръжте крадеца. Най-голямата ни грешка беше, че тръгнахме да бягаме с колелетата. И в един прекрасен момент те се усетиха, че нещо става и взеха да нагонят. Ама ние сме с колелета, хлапета, нали? Ходи гони Михаля, кой знае кой сме откраднали. И ние такива разтреперани вече. Къде ще го скрим сега? Това нещо, голяма кражба, голям удар, обрали сме 10 каса, чудо! Скрихме го ние в мазата и сега не гоним, бяга, седиш на вечеря, криво ти едно такова, не е ясно какво се случва. И баща ми поне вика, че той си такъв е. И аз съм и... Абе, направихме една работа. Кво направи вече? Какво пак направи, нали? Момче. Абе, откраднахме едно нещо, дето не знаем какво е. Окей. Okay. Покажи го нещото, викам в мазата. А ти даже си го изкрил. Файн. Добре, извадихме го и той вика, добре, нали, хубаво, нали, роботе. Очите ти стават като воденични камъни, нали? Камерата те приближава и ти... Наистина ли? Добре, хубаво. Трябва да знаете, че децата, които са благословени и знаят, че искат да се занимават с електроника, страдат от едно и също нещо. Дадеш ли им отверка, първия болт е развит. Без значение, ключ ли е, контакт ли е и ако не го удари поне три пъти тока, значи имаш проблем. Но това се случва. Имайте го в предвид, вие сте млади хора, скоро станете родители, ако някой от вас вече не са родители. Ще се случи, ако попаднете в такава ситуация. Бях в момента на този етап, дето трябва всичко се разглоби. И до там ми стигна естественият интелект, че да го прибера това нещо. И го забравих в шкафа и до 2009, до 2009 не, ама до 2007 година стоя в шкафа. Значи това нещо се случи от 2005. Добре, както иде. 2005 година започна да уча цифрова схемотехника. И всъщност, след като започна да уча цифрова схемотехника, господата и госпожите започнаха да изкарват едни работи, които ги наричаха логически елементи. Беше много фенси, нали, чип, тук сигнали, ти си вече 11-ти клас, много си важен. И изведнъж, всъщност, след като разглобих робота без да го съсипвам, разбрах, че всъщност това, което уча, е това, което е на платката. И следващия критичен момент беше, че аз всъщност разбрах какво виждам. И тогава вече наистина воденичните камъни бяха воденични камъни. Ревърс инженернах платката. Нали, не си правете грешни изводи, аз съм нърд, нали, да е ясно. Ревърс инженернахме платката и направихме една електронна L-схема. След като направихме електронната L-схема, естествено, ти си все още 11-ти клас и нямаш никаква представа какво като си я направил. Какво се случва? Гледахме я няколко дни и всъщност това, което бяхме написали в тетрадките, защото бях с още едно момче, бяха таблиците на истинност. И като взехме да използваме болевата алгебра, която госпожата ни беше дала такъв бой на драс с тая линия, като взехме да ги навързваме уравненията, всъщност разбрахме какви сигнали излизат на контролния вход B на робота. И стигнахме до извода, че ние всъщност знаем как да го караме този робот и една нощ към 3 сутринта беше много магическо. Робота тръгна. Естествено, едно време USB-то беше 1.0, дъните платки имаха LPT портове. Какво по-хубаво от един LPT порт? Той е със същи логически нива като един робот. И навързахме ние проводниците, оправихме адресното пространство, защото самия контролер на робота представлява
една платка, която е част от адресното пространство на един компютър. Тоест, компютъра има памет. Всяка памет си има име, имената са числа и във всяка клетка на паметта има друго число. И като направиш връзките между числата и адресите, те почват да се случват разни интересни неща. Та това нещо беше част от паметта на компютъра. Ние симулирахме същите сигнали и от чудо робота запалиме. Сега много ме избива да ви покажа една веб-страница, която с нощи открих. Тя е пълна с правописни грешки. От сега предупреждавам, ще видите нещо, което е зле, но е началото и е част от историята. Така, София, принт, правец. Така. Така. Ага, почва да излизат някакви неща. Да видим. Дали е това, което търся. Не, не е това. Ага, близо сме. Близо сме. Имайте още малко търпение. Ага, ето го първия ни уебсайт. Той е на чисто HTML и е много зле, и е много счупен, обаче си е част от историята. Така, ето е тази платка, която в момента се разхожда сред вас. Здрасти, Ранга, радвам се да ти видя. Ето я първата платка, с която аз се сблъсках. Тая снимка аз лично съм си я правил. Има различни платки, има зелени, бели, кафеви, лакирани, нелакирани, всякакви. Тази платка се включва в робота. Това, което ние направихме е да симулираме сигналите, които излизат от тук. При вас не се вижда много добре поради някаква... Не знам, що така, ама... както и да е. И написахме един софтуер, който... Периферия, програми. Който изглежда по този начин. Както може да видите, софтуер е направен за Windows XP. И е това, което беше. Това са ти битовете на LPT порта. Това са ти входните битове. И това са ти контролните битове. И по този начин ние всъщност успяхме да накараме робота да се движи. Благодарение на този софтуер направих първата селекция. Най-първата селекция, която е горе-долу реплика на тази, която в момента изнасям. Само, че е доста тази е доста по-разширена. И там са станали едни хора, професори, доценти, с едни титли по половин километър. Ти си един обикновен 12-класник. И те ти викат, браво моето момче, браво моето момче, ти си същия. И в следващия момент дойде един човек, който беше супер лют. Ама голям киселяк. Тези хора, да знаете, ако се сблъскате с киселяк, да циркулират, да циркулират. Като се сблъскате с киселяк, да знаете, тия хора имат супер интелект. Киселите хора имат много мозък и голямо сърце обикновено. Киселостта е защитна реакция. И той пушеше едно Marlboro червено стотачка. Пуши цигари, ми вика, пушиш ли бе? Ти си ученик, трябва да пушиш, учиш в радиото. И ми даде да пуша една цигара с него. И ми говори като наравен. Пък аз съм малко по-нисък, отколкото сега. И ми каза, много е хубаво, което си направил. Ела ми на гости да ти подаря 5 робота. И аз си казах, леле, подари ми още 5 робота. След това ме взеха в университета и след това вече влизаме в същината на самата лекция. В университета хората бяха направили една платка, която е доста по-подобрена. И тя има възможност да кара наистина по много мотори на един път, защото всеки робот всъщност представлява съвкупност електромотори, както ние имаме съвкупност от мускули. И ти, в зависимост как управляваш електромоторите, в скоби мускулите, такова движение получаваш. Характерно за този робот е, поне с оригиналния му контролер, че той може да се кара с един мотор за едно време. Тоест, може да му кажеш или само върви направо, или само завивай, нали, той не може да прави по много работи сложни на един път. Просто не е проектиран да е такъв. Това, което днес ще ви покажем е как се движат по много мотори на един път. Само да погледна аджендата. Добре, се движим. И техният контролер всъщност беше замянка на двете големи платки, които циркулират наоколо в момента. Нали, дигнете ги платките да ги видят. Тези платки бяха заменени от нещо, което бяха направили в университета. Обаче допуснаха една много голяма производствена грешка.
сега вече го отчитам като, нали, малко по-зрял човек, че те бяха използвали компоненти, които са извън производство, което означава, че ти си направил една страхотна модернизация, която не може да бъде реализирана никога повече, защото просто няма чипове. И за какво? Преди това един мой колега беше направил нещо, което ние направихме и сега ви показвам на вас. Ей, тези платки малките, те да тръгнат да циркулират. Всичките. Пускайте ги да ги видят. Малките платки, които сега ще минат през вас, имат върху себе си едно малко Arduino. Всички контролери, във всички версии, за всички робковци правят едно и също нещо. Генерират сигнали за управление на стъпкови мотори. Някои контролери имат специални чипове, които се грижат специално за моторите. Някои контролери имат чипове, които се грижат да генерират по софтуерен начин сигналите за електромоторите. А някои контролери, като този, който днес представяме, вземат робота out of the box, нали, както го виждаш, просто го включваш и той просто тръгва. Първият контролер, който Валю направи, моя приятел Валентин Николов, е точно такъв контролер. Вземаш робота out of the box, пъхаш го в конектор B, закачаш се към контролера и тръгваш да работиш. Проблема при Валювия контролер беше само един, че е closed source. И ако аз искам да направя някаква промяна, трябваше да му напиша един имейл, той да каже, след 3 седмици, що от сега нещо правя, и да го направи. Което беше неудобство и за него, защото някой го занимава, беше неудобство и за мен, защото трябваше да чакам. Пък ми не ми се чака, аз искам да се случват някакви неща. Нали? Ти си, вече си 12-ти клас. В един момент зарязах проекта и той остана така във времето. Последната ми година в Габрово на студентството с един приятел Краси написахме един фърмуер, който прави много просто нещо. Вие всички всеки ден ползвате компютри, телефони, особено по компютри и виждате как едновременно слушате музика, в съседния таб браузвате, през този време имате интернет, чувате звук, мишката ви работи, клавиатурата ви работи. Значи някой се грижи да обиколи всичките тия неща, които ви ги ползвате и да направи нещо с тях, за да може ви накрая да получите анимация в браузъра с приятен звук и да си разцъквате някакви яки неща и да си пишете по Фейсбук, които са супер много процеси, по горе-долу едно и също време, ама не баш. Този контролер, малките платки, къде са в залата, резните ги моля. Да, те имат вътре един часовник, който тик-така 1250 пъти за секунда. Което означава, че 1250 пъти в секунда нещо се променя. И сега идва въпроса. Какво се променя? Ами, обръщаш малко внимание на този мотор. После обръщаш малко внимание на този мотор. После обръщаш малко внимание на този мотор. После на този мотор. После на този мотор. После на този мотор. И после на порт А. И това го правиш постоянно. Колко постоянно? Ами докато има ток. И това ти е цикъла, който обслужва електромоторите. За този цикъл вече идва още едно ниво на абстракция, което се грижи за моторния контрол. Примерно, вие като отваряте вратата, имате един начин. Обаче всеки човек има свой начин и някои хора тряскат вратата, някои хора по-внимателно отворят. Това от какво зависи? При човека зависи от темперамента. Ама крайният резултат е контрола върху вратата, т.е. силата, която, скоростта с която, ускорението с което ускоряваш, за да я тряснеш тая врата. И всъщност втория слой вътре, нали, виртуален слой, абстрактен слой, вътре в малките контролерчета се грижи да управлява двигателите мазничко. Ето, инженерите му казват рампа, т.е. плавно ускоряваш, плавно спираш. И това може много ясно да го видите в асансьорите, т.е. асансьора тръгва лекичко, ускорява и после спира лекичко. Освен ако не е дърт асансьор, не се налага да подскачаш със кабината или пък да се набиваш докато спира. Така, това е по-приемливо поведение, защото човека го възприема по-добре. Ти като се движиш из пространството, нали, плавно тръгваш, плавно спираш. Доста по-сложен начин. Следващия слой е начина по който да се комуникира с тая платка, защото ти хубаво вече караш моторите, обслужваш ги, робота се движи. Обаче трябва по някакъв начин да и кажеш на тая платка какво да свърши за тебе, защото тя всъщност ти е подчинена, пада са подчинена. Хората, които държат малките платки, могат да видят, че върху Arduino има едно USB. Компютъра вижда USB-то като сериен порт, което е един сравнително универсален интерфейс и него можеш да го закачаш към
практически всичко, как... Абе, много, много, много разпространени интерфейси. Като го включиш в една Linux машина, го вижда като сериен порт. Като го включиш в една Windows машина, го вижда като сериен порт. Като го включиш в една Mac машина, го вижда като сериен порт. Чудесно! Вече имаме три различни типа машини, обаче на трите типа машини робота се вижда, значи нашия робот вече е мултиплатформен, не е само за правец. Добро роботче. Така. За целта ти трябва един хубав език, обаче, който да може да обслужва и тия трите платформи. Можете ли да се сетите кой е най-приятният скриптов език за тая работа? Python. Python върши чудесна работа. Сега малко срам, ама да си кажа без полиция. За сега скрипта е тестван само върху Windows, защото аз съм с Windows. Не ме питайте защо, това е избора ми в живота. Точка по въпроса. Ако някой ме рекли да го тества на Ubuntu или нещо друго, feel free, open source, има си лиценз, ползвайте го. Така, какво прави питонския скрипт? Да пускаш данни по мрежата, защото серийната жица сама по себе си е мрежа, нали? Пренасяш данни от точка А до точка Б и обратно, съобщения. Трябва по някакъв начин да бъдат подредени. Ние решихме, че използваме бинарни съобщения. Тоест, ако се закачиш на серийния терминал, освен гергилеци, нищо друго няма да виждаш. Няма да виждаш смислени текстови съобщения, както примерно един нормален plain текст. Защо? Първо, взема по-малко място. Второ, ти позволява да го разширяваш. Трето, малките контролери като Arduino не се справят добре с текстова обработка. Не защото не могат, а защото дърпат много време. Какъв е проблема да дърпат много време? Ами, както стана ясно, ти електромотори се обслужват по 1250 пъти в секунда. И ти, ако ми вземеш времето, за да ти процесвам текста, защото си много велик програмист, не мислиш, че имаш проблем с тая работа. И да, наистина имаш проблем. Зато и ние какво направихме. Има един много мой умен колега Жоро, се казва, дето ми е много сърдит. Той ме научи да ползвам state машини за серийните портове. Пращаш един байт, ако отговаря, минаваш на следващото ниво. Пращаш още един байт, ако отговаря, минаваш на следващото ниво. И така, отзад има една state машина, която поема данните. Що са стейт машина? Защото харчи малко време. Да приемаш байт по байт е много по-евтино, отколкото да чакаш една голяма дълга текстова поредица. Защото ако ти ги обслужваш бързо моторите и изведнъж вклиниш дълъг процес между обслужването на моторите, робота както работи, ти му изправиш команда, нали? Не е много кул. Важното е, ти пращаш команди, пак той сиди и ти маха като кралицата. Има е много яко. Така. Обяснихме моторния контрол. Следващото ниво, всъщност питона прави няколко неща. Формира работа с сериен порт. Формира сесийното ниво, отвори, затвори, изпрати и изчакай съобщение. Формира третото ниво, като ти си пяе пистеке. Приготви ми пакет, пакетирай ми го, разпакетирай ми го и вече ми го качи горе към приложението. Където приложението какво вижда програмиста на това ниво? Вижда стъпки, ускорение за стъпки и скорост за изпълнение на тия стъпки. И тия три параметъра много помагат, когато караш някаква механична система. Така, после вече идва още една абстракция, която се казва кинематичен модел. Кинематичният модел пък ти помага да... Оф, как да ви го обясня? Вие сте свикнали, като вземете рулетката, да виждате прави линии и ъгли. Сам, че... И ви е много лесно да работите с рулетката, защото имате представа какво е рулетка. Обаче робота няма такива представи. За да ги докараш до някакъв разбираем такъв, нали, нормален кубичен език, защото ние живеем в кубично пространство. Вижте, само погледнете стаята и става ясно какво живеем. В купче живеем. Сам, че робота не е купче, той не съществува като купче. Той съществува като една много странна кинематика. Кои системи са като купчета? Ами 3D принтерите. Що? Ами що те могат нагоре-надолу, напред-назад, наляво-надясно. Ама робота не може така. Той може по съвсем различен начин. И за да можеш да го докараш до нещо кубично, което разбираш ли така наречената Декартова координатна система и Джойнтска координатна система, пращаш му нещо в милиметри и той през кинематичния модел го обръща в стъпки и можеш да го накараш да нарисува купче или пък да направиш. Има един колега от Русия, който го прави това нещо. Така, сега мисля, че е време да направя графическа демонстрация как, нали, след всичко, което казах, всъщност какво се случва. Ще ви покажа първо как е работил робота, когато е бил свързан към правеца. И аз мисля, че като видите как работи сега, ще направите разлика какво е било преди и какво е сега. Не се учудвайте, че аз ще натисна Enter, а пък
той ще се забави. Най-важното нещо е контролера и компютъра да се синхронизират, защото ако не се синхронизират, няма да може да работят нормално. И така. Пускаме програма Grasp 1 и тя трябва да вземе едно виртуално купче и да го премести от точка А до точка Б. Ето. Тръгна работа и отива да го вземе. Тъй, докато гледаме тая приятна демонстрация, аз ще се приготвя за следващото нещо, което искам да ви разкажа. Много бавно, протяжно, почнахте да си шепнете, което означава, че нали, робота явно нещо са бави. Не е много окей това значи. Бави ли са робота, бавно производство, губиш време, средства, ресурси. Моля, моля. Съгласен съм. Съгласен съм. Аз не съм твърдял нищо по-различно от това. Само, че учебните роботи и големите индустриални роботи имат едно общо нещо, че са роботи. И всъщност това помага да създадем инженери, които после да влязат в индустрията. Така, има ли някой, който би се пристрашил и да каже какво видя току-що? Да го опише със свои думи. Магия. Магия, айде сега. Не сте ли... По един мотор за време. Да, и е много досадно това, нали? Щом почнахте да се шепнете, значи не е окей. А ние какво направихме? Сега пак има някакво време докато тръгне, обаче това, което ще видите, няма нищо общо с това, което сега ще се случи. Доста по-добре. Всичките оси на един път, завъртя са, приготви са. Доста по-късно. Аз може би трябваше да пусна един хронометър да ви покажа с колко минути разлика има. Така. Единствената разлика е, че това Arduino, този малък компютър процесор, е 16 пъти по-бърз от правеца. Което означава, че има 16 пъти повече време да свършиш каквото и да било, или пък същото нещо да го свършиш 16 пъти по-бързо. Зависи, нали, е срал на вепоте. Избери си или памет, или процесор харчиш. И ние всъщност репликирахме функциите на Basic-а, на RuBasic-а. Защо? Ами много просто... Робота си идва с неговите функции. Ти просто около него движиш, което означава, че нашата програма и RuBasic-а не се различават много. Единствената особеност е, че езиковото средство е друго. Не е Basic, а е Python, което не мисля, че е проблем, защото и двете могат да се държат абсолютно процедурно, което е окей за повечето програмисти, така си мисля аз. Така, след като пуснахме робота, взеха да се обаждат разни хора, да се радват. Ние имаме Facebook страница, казва се Robco01, каква е изненада. И казаха, много яко нещо, аз имам робот, обаче нямаме и тая платка. И ми е хубаво, нали, окей, разбирам болката ти. Ама мен много ме боли. Добре, окей, нали, какво да направя? И един ден ми писа Косио, Косио здравей, дигни ръка, това е Косио. Той много ми помага да задвижим нещата и каза, абе, хубаво, произведахме тази платка, защото тая платка с него двамата сме я правили, нали, аз се рисувам, той се грижи да се произведе, да се тества и да каже, окей, нали, това става за пред хора, може да отидем на конфа да го покажем. Обаче аз имам робот, който няма платка, аз казах, добре, викам, има критична маса, викам, мой приятел няма платка, какво ще правим сега? Ами ще нарисуваме една. Взехме тази платка и както стана ясно в началото на разказа, я ревърснахме. Какво значи това? С мултиметъра, всяка пътечка, знаеш къде отива, в кой крак, какво, как работи, абе. Все едно ти си я правил, ама не си я правил ти. И след това се появи тази платка. Сега, резолюцията на монитора е мега гадна. Много е зле. Въобщето е, не искам да поглеждам натам. Ще оставя само вие да се мъчите. Това е модела на тази платка. Ето я. И
Сега ще го изрендя, за да стане малко по-кът в научно-фантастичните филми. И ето я платката, изглежда сравнително добре, обаче какво правим от тук нататък? И когато си казвам, аз ще взема да я произведа. Произведахме ние платката, голяма радост, почнахме да търсим компоненти. Няма, батко, това е на 35 години устройство, къде ти? И естествено, ти баща, ти майка, господин Вайсилов, обадихме се на Пламен, Пламен, дигни ръка, моля се, да те видят хората. Благодарение на него, тази платка има части за нея. И това, което следва да направим, е да я изтестваме и всички хора, които нямат платки, да си имат вече платки. Ние не сме много, аз не съм много добре запознат като цяло с open source политиките. Има един човек, Леона Нави, той мълчи на тия работи. Идеята е следната. Програмата вътре в този чип е в GitHub репозиторито. Сега ще отворя самото репозитори. Той е разделен на няколко групи. Аз ще си отворя моето име, защото аз отговарям само за това нещо. Имаш PCB. Имаш за сега две активни, едно не е толкова активно PCB. Това нещо е папката, в която съхраняват файловете на тази платка. Тоест, вие може да си я свалите по всяко време и да си я направите и да си я ползвате колкото искате, ако искате даже може да я продавате. Все ми е едно. Аз съм такъв лиценз съм сложил, че it's all yours, нали? Няма значение. Следващата платка се казва Arduino Robco 01, ами защото имаш едно Arduino и защото също време се закача за Robco 01. Това пък е малката платка. Тя се занимава с самия интерфейсинг. Добре. Има обаче една трета платка за баш маняците, които искат да имат робковски контролер истински. Това е чисто ново, не е разпакетирано и не смея да го разпакетирвам. Това е платката, която се включва в самия правец и после другия конектор, който излиза от нея, е този конектор. Ние всъщност направихме реплика на тази платка, като я модернизирахме. Оттам нататък вече имате нужда от някакво програмно осигуряване. В това програмно осигуряване, използвайки Arduino езика, който е C++, написахме въпросната програма, която се занимава с обслужването на електромоторите. Ако има някой по-мераклия и разчете в дълбочина, всъщност ще види, че е нещо като операционна система, която обслужва много процеси. Тоест, третираме всеки двигател като процес и тя се разхожда наоколо. Има, мисля, достатъчно добра документация, постарал съм се да има. Във всеки файл има лиценз, със същия лиценз е като платките, може да я редистрибютвате, да я променяте. Нали, единственото условие на лиценза е, че е добре да ме споменете, ама и да няма споменете. Все ми е едно. И последната папка съхранява въпросните приложения. Той е на Python и съм го написал сравнително сложно. Сега, за хората, които нямат опит в Python, ще кажат, леле, много файлове, папки, голяма досада. И са прави. Прави са от своята камбанария, защото не знаят всяка папка за какво служи и как да я употребява. Обаче за тяхно улеснение съм оставил един файл, който се казва main, който да им подскаже, че могат да започнат от там. Нали? Не са стряскайте хора, не е китайско писмо, питонско писмо е. Отваряте файла, четете и сте там. Който не прави нищо по-различно, отколкото да инклудни робот таск менеджера, който сега ще отворя за вас. И ще разгледаме една програма Grasp 2, какво прави всъщност тя, която е много, много проста програма. Първата работа е да кажем, че ще работим в синхронен режим. Синхронен режим означава, че робота ще изпълнява само едно движение. Не един мотор, едно движение. Нали, дигаме още едно ниво на абстракция. Тоест, ако е тръгнал да прави така и ти му дадеш нова траектория, той няма да я промени. Той ще първо ще я изпълни и после ще започне със следващата в списъка. След това казваш Wait for Controller. Wait for Controller има отдолу няколко функции. Понеже Arduino-то е... нали, се програмира през сериен порт, има един сигнал, който може да рестартира чипа. Това е много полезно, ако имаш притеснение, че чипа е забил или нямаш представа какво става с робота, да натиснеш ресета през един от сигналите на серийния порт и Arduino-то да започне от начало. Това ти гарантира на тебе, че всяко следващо действие от тук нататък ще бъде такова, каквото ти очакваш. Защото ако не спреш електрозахранването и си сменим USB портовете от един компютър на друг компютър, му останат страшни чудеса. Защо би се случила такава ситуация? Както господина каза, това е робот с учебна цел. Това означава, че USB-тата ще се подхвърлят наляво и надясно.
и ще се случват някакви много страшни неща с тях. И ти, за да не се случват страшни неща, да може да имаш предвидимост, казваш му, я го ресетни да ти е мир на главата и няма проблем. След това казваш enable. Нали, важно е всички да сме в синхрон. Нали, както ви сега ме слушате и ми отделяте време, ние сме в синхрон. Това е добре. След това имаш една променлива, която ти казва 100 и тя държи скоростта. Тук идва една по-специфична част. И това, което вижда ти като много числа, всъщност представляват релативни координати. Тоест, задвижи се от текущото състояние с 100 стъпки насам, с 100 стъпки насам, с 100 стъпки насам, с 100 стъпки насам или 200 там, колко си казал. Там, където трябва да бъдат скоростите, обаче пише нулички. Един мотор, два мотора, три мотора, четири мотора, пет мотора, шест мотора. Базата, дето върти робота така. Рамото, дето върти робота така. Лаката, който се грижи за тази става. Две диференциални стави, които карат китката да прави така и така, или pitch и yaw. И последната става е хващача. Така. Обаче, където са им скоростните коефициенти, пише нули. За целите на презентацията направих един малък хак. Написах си една функция, която се казва scale speed. Подаваш position и подаваш speed. Където speed ти е целевата, максималната целева скорост, а пропорционално преизчисляваш позициите, скорости на всеки един електромотор по-отделно, за да може робота да направи линейна интерполация. Нали? Много е глупаво, много е тъпо, обаче файн, за целите на презентацията е окей. И печатам целта, резултата след скалиране и текущата позиция на робота. Това са три различни неща. Естествено, отгоре има един for cycle, който си взема позиция за всяка точка от траекторията. Всеки ред представлява една точка. И ако пусна пак програмата, може чисто визуално да ги проследите тия неща, да ги видите, че наистина се случва това нещо. След това казваш стоп, нали, не казваш по време на изпълнение, казваш след изпълнение, за да гарантираш, че това нещо ще спре тогава, когато е сейф да спре, нали, няма го спираш предварително. И след това гасиш електромоторите. Има една електрическа особеност, в която изтегляш захранващо напрежение на двигателите и робота се отпуска, т.е. релаксираш го. Иначе той стои на спирачка и стиска, както едно куче стои и е захапало клона, докато му кажеш пусни, той не е релаксирал. Релаксира, като му кажеш пусни, той се отпуска и изтърва. И така програмата свършва. Написал съм няколко програми, вдъхновени от коментари с Косио. Едната беше за клавиатурен контрол. Голям зор видях, аз ли не ставам за програмист, нещо не разбирам ли как работи. Оказа, че докато съм проектирал протокола за комуникация в питонската част с микроконтролера, имам някакви забавения, които не ми позволяват да имам едно по-малко време от еди колко си, да кажем, примерно 200 милисекунди, между две команди, което е, нали, голямата потия, ама случва се. По-добре да го знаете от сега. На 115 200. Ти си по USB, няма значение на какъв baud rate караш. То е протокол, over протокол. Така ли? Ами в Fisho Tracker-а в GitHub пишеш един гаден коментар и аз ще си взема забележка. Благодаря. В смисъл, аз много очаквам да ми говорите по този начин. Това е добра обратна връзка. Моля? Аха, ясно. Разбрах. Добре. Ще го имам това нещо предвид. Много ви благодаря. Окей. И последното нещо, което казвам като ишо е, че треда, който използваме за библиотеката за четене на клавиатурата, замръзва поради някаква причина и това също трябва да се инвестигейтне. Затова не показвам контрол в реално време, а само тези две демота. Добре. Надявам се да съм бил достатъчно ясен и подробен. Това е моята история. Това е Робко 01. Много ви благодаря за вниманието. Ако сега ви е срам да задавате въпроси, има възможност. Аз ще изкарам робота отвънка. Може да на спокойствие да си говорим навънка, за да не... да не вземаме залата, да може колегите да се подготвят за следващата лекция. Добре, благодаря ви отново.